Имаш ли спомен от детството, когато баба ти е шепнела да не излизаш навън след мръкване през зимата? В мрака на декемврийските нощи, между Коледа и Йордановден, нещо дебне в сенките. Караконджулите, демоничните същества, които яздят нещастниците, осмелили се да нарушат древните забрани. Предците ни са знаели истини, които ние бавно забравяме. Мракът се спуска бързо през декември. Нощта е най-дълга, а луната се крие зад облаците. В такива нощи, между Коледа и Йордановден, бай Георги никога не напуска дома си след залез. Преди години имаше един мъж в нашето село, разказва с треперещ глас старецът, който не вярваше в караконджулите. Той се смееше на всички нас, които залоствахме вратите и окачвахме чесън над прозорците. Бабини деветини, казваше. Една вечер, точно по мръсните дни, когато караконджулите бродят свободно, той се напи в кръчмата и тръгна сам към дома си, въпреки предупрежденията. На сутринта го намерихме близо до старата воденица. Бледен като платно, с поглед, който сякаш беше видял нещо отвъд този свят. Не проговори 3 дни, а когато най-накрая заговори, разказа как нещо го яхнало в тъмното. Получовек, полукон с огромна космата глава и рога. Яздило го като добиче цяла нощ, карало го да обикаля гробищата и воденицата, докато първи петли не пропели. От древни времена в българските села се говори за тези демонични същества, които се пробуждат през зимата, когато нощите са най-дълги и тъмни. Те дебнат в сенките между Коледа и Богоявление, когато според вярванията границата между нашия свят и отвъдното изтънява. Те не са просто измислица. В различни краища на България ги наричат с различни имена, но страхът от тях е един и същ, вледеняващ, първичен, предаван от поколение на поколение. Някои ги описват като еднооки и еднокраки същества с огромни глави и рога. Други разказват как могат да се превръщат в животни – куче, котка, вълк. Трети са убедени, че са наполовина хора, наполовина коне, които тропат с зловещи копита по замръзналата земя. Защо хората вярват в тях? Какво кара цели села да спазват строги забрани през тези 12 дни, да не шият или тъкат? Защо окачват чесани слънчогледови пити над вратите си? И защо никой не смее да изхвърля пепелта от огнището през този период? Историите за караконджулите не са просто приказки за плашене на непослушни деца. Те са древни предупреждения, предавани през вековете, за да ни напомнят, че светът е изпълнен с неща, които не можем да обясним, сили, които не можем да контролираме. Те ни свързват с предците ни, с техните страхове и вярвания, с магията, която някога е била неразделна част от живота по българските земи. Но ако легендите за караконджулите и други митични създания са толкова живи и запомнящи се, защо днес малцина познават истинските им истории? Защо тези предания бавно избледняват от колективната ни памет? Причината е проста. Тези безценни разкази никога не са били събирани на едно място по начина, по който заслужават. Досега създадохме книгата «Български митове и легенди», за да върнем тези истории към живот. Това не е просто сборник, а истинско съкровище, събрало най-завладяващите и мистериозни легенди на България. Със всяка страница ще се потопиш в свят на тайнствени създания, древни ритуали и магически практики. В тази книга ще откриеш не само истории за караконджули, но и за змейове, самодиви и вампири, които са вселявали ужас в сърцата на нашите предци. Ще се срещнеш с герои като Крали Марко и Свети Иван Рилски, символи на сила, смелост и победа над злото. Ще се докоснеш до мистериозни места като Мадърския конник, Белоградчишките скали и пещерата Дяволското гърло, където според преданията се крие входът към подземния свят. Ще научиш за ритуалите, с които хората са се предпазвали от зли сили, от нестинарските танци до кукерските игри, от мартениците до сурвакането. А любовните легенди ще те потопят в истории за непреходната сила на чувствата и трагичните съдби на влюбени, предопределени да бъдат разделени. Всеки раздел в книгата разкрива уникален аспект от културното ни наследство, илюстриран с автентични изображения и художествени интерпретации на митичните същества. Това не е просто книга. Това е портал към магичното минало на България, към свят, който невидимото е било също толкова реално, колкото и видимото. Сега имаш шанс да се впуснеш в този свят. Поръчай своя екземпляр днес и стани пазител на историите, които ни свързват с корените ни. Не пропускай тази възможност да опознаеш богатството на българските митове и да ги предадеш на бъдещите поколения. Защото когато тези истории бъдат забравени, ще изгубим част от това, което ни прави българи. Цъкни на линка по-долу и поръчай своята книга «Български митове и легенди» сега.